да. Виж, Я да видя. Мерси. Джанките, виж джанките. Супер са. Ай сега, лати към той. Да ходим малко към центъра. Елкая остана в колата. Ние искаме да се поразходим на центъра на Царево. Looks very sour. Not so sour. Сега не ми се яде по-ще. Може да добрам. Но, još. Със сол да се... Със сол, да. Да съберем малко и да вкъщи да ядем със сол. Сега идваме на алеята на Царево. Да, Царево. Хайде на море. Тук. Елко, снимай ма те малко като вървя в Царево. Дръж, право снимай. Да. Те вечерта повечето са отворени. След 5-6 часа. През деня почиват. Да.